Ало, проба. Ало, проба. Проба. Ей, ти майката. Ало, проба. Проба, чуваме ли се? Ало, да, добре. И така, дами и господа, днес ще ви науча как се играе Dota 2. Dota 2 е, бих казал, подобие на Лигата на легендите. Както казах преди малко, Dota 2 е копи на Лигата на легендите. Сега ще изиграя една игра срещу ботови, за да ви покажа за какво става въпрос в Dota 2. Започвам играта сега. Да. Зарежда. Да. Докато зарежда, искам да ви кажа, че Dota 2 е много забавна игра, особено когато се играе с приятели. Но понякога тези приятели са мазнати. Здравейте, както виждате, има два изгледа. Два изгледа, от които може да се изберете герои. Първият е с изглед на карти от Yu-Gi-Oh! Ей, ти майката. Наистина е много яко, но аз предпочитам така наречения Grid View, с който по-лесно мога да видя кой герой играе. Ето го и моят любим герой, Езалор. Наскоро дойде в Dota 2. Той е моят любим герой, защото е много силен. Така, ще пикна пъч. И за начало ще ви кажа, че в нормална игра, когато си започвате с 850 голд, но когато пикнете герой, оставате само с 600, както виждате. Можете да си купите начални айтами. По принцип аз тръгвам на... на Cloak, защото дава Magic Resistance и едно Clarity за мана. Според мен Пъджа е достатъчно силен герой да се играе без магии. Отивам, както виждате, имам 3 олигофрена на моята линия. Ей, ти Накрая те майката. се махнаха. Така, значи, когато таймера стане на 000, криповете тръгват. Ако се чудите какво е крип, ето сега ще го видите. Те излизат от тези две къщички. Едната къщичка произвежда ето този задния, както виждате, малко по-различен, с такъв малко по-жълтичък крип, който е далекобоен. А тази къщичка произвежда крип, който е близкобоен. Както виждате, близкобойните се атакуват по средата, а далекобойните просто ги бият отдалече. Значи, когато крипа остане на малко живот, виждате сега, остава на 50 живот примерно, аз правя 50 демидж и го убивам, т.е. ласт хитвам. Вземам пари по този начин, с пари мога да си правя итами. Общо взето итамите и играта стават така... Ставате по-силни в играта и както виждате, ето го моят противник на мид. Забравих да ви покажа само, гледайте малко долу в ляво на картата. Значи има 3 линии, горна, средна и долна. Средната се нарича мид. Да се върна към моя опонент. Той се казва Бъстър Бот, на 20 години, в град Варна. Знаем се от много време с него. Добър играч е, но не може да се сравнява с мен. Здравейте отново, привъртях малко. Ето тук сега съм пред тези чудовища.
така наречени неутрални крипове, които са разположени в различни части на гората. Когато убиете това чудовище, така да го нарича, вие ставате уникално силен. Просто това е ключът към победата. Както виждате, тук прави един бъг, който като дръпнете крипа, се получава така, че дигате 25 и можете да се дигнете всички магии 10 пъти в станциите. И така вече имате огромна преднина пред всички други нубове, които са, както виждате, трети левел. И трети левел. И така, тук ще ви покажа още един трик, когато убиете този крип, ето тук, точно ето този. Както виждате, веднага се пълните на макс. Това много помага в дотата. От тук, това ще го отрежа. Както и де, хуквам противника си. Удар! И това е първи мой кил за играта. От този кил получавам 16603 голд, с който мога да си купя много неща. Ще започна с тези 5 айтема, които са много важни за моя герой. Значи да ви обясня, това са Arcane Boots. Те ми дават мана. И общо взето ми дават мана. От тук е Blind Hook и убивам снайпера. Втория айтем, който купих е Helm от Доминатор. Той ми дава така наречения Life Steal или така да го кажа на български, крадеца на живот. Тук правя дабл кил, играта става наистина напечена. Виждам трети герой, искам футболата, да хапвам го. И това е трипл кил, любители на V-Box, така се играе долу. Значи, както виждате тук, аз си продавам всички айтеми, защото има 3 периода в играта: Early Game, Mid Game и Late Game. Early Game е някъде до 20-та минута. Когато свърши Early Game, вие трябва да си продадете всички айтеми и да си купите айтеми за Mid Game. В момента е 5-та минута, но да кажем, че е 20-та. Mid Game айтемите са тези, които ви дават демидж. Най-вече демидж, да, само демидж. От тук купуват ето така няколко рапирки, Divine Rapier. Сега съм в базата, превъртях за малко, защото скайпа ми минимизира играта, но това няма да стане вече. Така, от тук, когато специално с моя герой, който се казва Пъч, първата магия е Кука. Когато хукнете някой от вашия отбор с първата магия, отново получавате поне 17 000 голд. С тях се купува ето този айтъм. Той е просто невероятен. И дава уникална преднина в играта. Както виждате тук, какво става, противника просто изчезна. Мисля да убия и този и виждате тук, само да ви кажа, това е Рошан. Както ви казах по-рано за тези чудовища, така наречени неутрални крипове, това е техния шеф, той е най-големия. Както виждате, 8000 живот, пък аз имам само 2600. По принцип той се спаунва в началото на играта, на първата секунда. И когато се убие, се спаунва чак след 60 минути, при който когато се убие за втори път на 60-та минута или след 60-та минута, той автоматично ви дава победа. Така че много добра стратегия е използвана в момента в различни турнири
е да се държи играта до 60-та минута и героите да имат итами, които за секунда ще убият това лошо момче, което чака в неговата пещера някой да го убие. Какво друго мога? Всеки, както ви казах по-рано, има 3 лейна, 3 линии. Има и 3 кули. 3 кули. Първата току-що я убих. Ето е втората. Втората кула. Всяка кула дава все повече голд на целия отбор, а който успее да е ласт хитни, за ласт хит говорих още в началото. Получава, както видяхте, 518 голд. Ето е третата кула, а това, което го пусна, това е тази жълта песня. Това се нарича. Тук правя ремпейдж. Направо унищожи типниковия отбор. И от тук играта става лесна. С бъга, който го в началото, унищожавам противниковия отбор. Ето отново, опитва се да се измъкне, но от Иван Стаматов няма бягане. И така, това е горе-долу и първи поглед към играта Dota 2. Искам да поздравя моя колега Злото FTW. Не знам какво означава това, но сигурно е нещо яко. Мисля, че той е много добър играч и трябва просто да се учите от него. Но в всеки случай, ако някой е гледал този клип, така също моите съвети са доста добри. И това е от мен. Това е от мен. За вас ще направя една последна изява. Тя е ще направя и още един рампейдж. Who's that handsome devil? You blew it! Oh yeah. Yay!